И поредната успешна операция е днес. Клиентът беше донесъл един развален хард диск и в крайна сметка резултатът е ето тук. Пълна с всичката информация, абсолютно всичко излечено както трябва. Така, Веско, работата тук изобщо не е на добре, човек. Гледай сега какво прави. И тук като цяло, вече след ремонта, който направихме на болния хард диск, са отворени абсолютно вече всички папки, дялове, имаше 3 дяла и в момента се прехвърлят. Това означава, че вече сме спасили абсолютно всичко. Вътре има снимки, клипчета, документи, данни за фирми и така нататък. Абсолютно всичко важно. Цялата важна информация в момента сме я спасили. Резултатът е ето тук.